каква е разликата между по-острия и по-мекия обектив? И защо единия се ползва в един случай и друг в друг? Бих казал в пастелността или дори самите обективи имат резолюция, колкото и да е странно. Остротата, на пръв поглед това, което окото ще ти хване, е по-високия контраст. Острите обективи, аз ги харесвам в света на екшена повече. Бих ги ползвал, защото в тях всеки един детайл, прахта, като стреляме, нали, минават и работиш с обтуратора на камерата и затвориш обтуратора, го намалиш, например, на 45 градуса или на 90 градуса и изчезне motion blur, нали, от движението. Всичко става много по-кристално и очите ти приемат нещата много по-фрагментарно. Тоест, ако има много голяма динамика, ако има динамика, ако летят партикали, ако има стрелба, ако има падат прах от тавана, да не са замазани, да не са замазани, не са нещата и някакси самото ти възприятие го приема много по-год. Ако снимам... Но ако снимаме нещо, което е в 30-те години, примерно, да, както е в случая... Ако снимаме нещо в 30-те години, аз бих предпочел лично по-меките обективи, защото дава тази пасторалност, особено на красивите цветове костюми и прически, ако ще с през това време.